Видеото днес ще бъде малко по-сериозно, ще го раздаваме малко научно, на по-сериозна тема и ще ви дам доста съществена информация. Ще си говорим като цяло за никотина, вейповете, цигарите, всички начини по които вие можете да приемете никотин като цяло. Кои са най-вредни, кои са най-малко вредни? Като цяло какви са вредите от никотина и какви са ползите от никотина? По принцип искам да направя това видео максимално професионално. Затова съм си направил записки, но тези записки не са направени на MacBook-а, него съм го взел просто за украса тук. Вместо това съм си разписал някакъв лист и имайте предвид, не съм писал откакто завърших университета. И трудно си разчитам какво съм писал. Даже някои думи съм съчетавал английски и български букви, защото все пак завършил съм английска филология. Предимно съм писал на английски и съм позабрал българското. Аз когато правя едно научно видео, няма да го правя като професор. Аз този клип го правя от гледната точка на човек, който се чуди как никотина би могъл да помогне и дали никотина би могъл всъщност да помогне на тялото за каквото и да е, ако бъде консумиран. Така че съм направил доста дълбоко проучване. И за този клип съм се вдъхновил от подкаста на Андрю Хуберман. Също по професия съм учител, така че мога да събера доста сложна информация и да я предам на някакви нещастници в много опростен вариант, така че те да я разберат. Тук голямата част от информацията ясно я разбрах, да, ама... Дайте да почнем с ползите от никотина. Тук няма да се съсредоточаваме да говорим, че никотина причинява рак и такива неща, които вече най-вероятно знаете. Ще обхванем по-интересни неща, които повечето хора не ви казват. Нека обаче започнем с ползите от никотина. Може би най-голямата такава е, че той ви дава допамин. Допамина ви кара да се чувствате добре, успели, на върха на света. За да добиете по-добра представа какво е допамин. Освен никотина, тук ще изброя кои неща дават допамин на мъжете и кои неща дават допамин на жените. Като в центъра на тези две кълба ще бъде това, което дава най-много допамин. Тук ще идат пари, коли, жени, мускули. Тук не съм сигурен точно какво да сложа, тъй като и аз съм малко объркан, но сложа сигурните неща. Както и да започнем с ползите от никотина. Кои са най-популярните методи зависимите да си набавят никотин? В България са цигари, вейпове, снуски, дъвки, има спрейове с никотин, има някакви палети даже, които се слагат върху кожата и се абсорбират от тялото. Можете също и да се инжектирате с никотин. По принцип цигарите са най-вредни, защото там дишате буквално дима и всичките му токсини, които предизвикват рак и най-различни такива неща. Вейповете често са промотирани като начин да спрете никотина. Но след като изслушах подкаста на Андрю Хуберман и експериментирах върху себе си, вейповете до голяма степен предизвикват по-голяма зависимост отколкото цигарите. Да, може да не вдишвате чак толкова отрови с тях, но защо се пристрастяваме към никотина? Когато пушите нивата ви на допамин, хормона, който ви кара да се чувствате добре, с приповдигнато настроение, да се чувствате по-фокусирани, се вдигат. Ако базовото ви ниво е тука и запалите една цигара или дръпнете едно вейпче, той ще се вдигне. И постепенно пак ще падне. Но ако пушите постоянно, нивото ви на допамин ще се вдига, когато пушите, но после ще пада под базовото равнище. Демек ще отиде в кофата, вие ще се чувствате зле, депресирани и ще искате да си сложите нещо в устата. Тъй като повечето хора не обичат да се чувстват депресирани и зле, ги е страх от мисълта да спрат. Само 5% от хората, които се опитват да спрат консумацията на никотин, успяват. И отгоре на всичко от тези 5%, в последствие 65% от тях се връщат към консумацията на никотин. В България процента от населението, което пуши, е около 40%. С други думи, българите обичат да си слагат глупави неща в устата. Също имайте предвид, че доматите, картофите, сладките чушки също имат известно количество никотин вътре. Много по-малко от тютюневото растение, но имат някакви минимални количества. Ще спомена и, че никотина предизвиква безплодие и като цяло убива насекомите. При хората не действа баш по същия начин. Много имайте в предвид. Тютюна е растение. Растенията ги ядат насекомите. И по този начин самото растение се защитава. Да отидем обаче пак на ползите от никотина. Даже и аз ще ви кажа какви ползи съм изпитал аз от консумацията на никотин. През живота си не съм пушил цигара, но съм пушил пури, пушил съм вейпчета, наргиле и един път пробвах снуска. И то от силните. Като цяло се провалих тази година. Преди това не бех пробвал нищо. Но първия път, когато консумирах никотин, беше от снуска. До тогава нито съм пушил. И то беше след тренировка. Даже ще ви разкажа и опита ми. На излизане от стария ми фитнес. Има масажни столове. И с един приятел, който често си взима снуски и е свикнал, седнахме на масажните столове. Той взе една снуска и ми даде и на мене. Аз видях, че на него нищо не му стана. В смисъл, беше си адекватен. Взимам снуската аз. Държа я 30 секунди. Гледам към тавана и видях как тавана взе да се върти. Тук отиваме и на някои от ползите от никотина. Никотина релаксира мускулите ви и костната система. Така че когато главата ми започна да се върти, аз усетих, че не мога да си движа особено добре тялото.
просто не знаех къде се намирам. Започна да ми се повръща и в този момент една жена дойде при нас и ни попита дали ползваме масажните столове. Очевидно никой от нас нямаше да даде лев или два, за да си пусне столчето, така че моя приятел стана от стола и излезна. Аз обаче трябваше да фърля цялата си концентрация в това да се изправя и да не изглеждам неадекватен. Едвам станах и отидах до най-близката пейка. Но снуските са много високо концентрирани на никотин. И за някой, който не консумира и лапне някаква снуска, наистина ще усети много, много гадно чувство. Дайте да продължим обаче с ползите. Има рецептори на никотин във вашия мозък, гръбнак и още там някои места. Никотин влияе директно на вашия мозък, както и органи, включително на ави работа. Ама за това ще стигнем след малко. Никотина ще ви подобри когнитивните способности. Ще ви вдигне адреналина, намаля апетита и ускорява метаболизма. Не мога да обясня как точно го прави, защото е доста сложно, а и няма да го гледате. Но с една дума, никотина намаля желанието ви да дъвчете и да си слагате неща в устата. Като споменахме за всички тия ползи, може ли никотина да ни помогне да градиме мускул? Той въпрос си задавах аз. Може ли да повишите тестостерона? Щом ни повишава фокуса, повишава допамина. Значи ще бъдем по-фокусирани по време на тренировка. И това наистина е така, обаче никотина релаксира мускулите. Ако вашите мускули са релаксирани по време на тренировка, дали в залата, дали с жената, вие няма да можете да ги активирате на 100%. Като комбинираме и това с факта, че тютюнопушенето като цяло, дали вейпове, дали цигари, ви прецаква кръвопотока, консумацията на никотин преди тренировка е много, много лоша идея. Що се отнася за след тренировка, да пропушите, за да си релаксирате мускулите, имайте предвид, че пак никотина нарушава кръвопотока. И то не баш точно никотина, но без значение как го консумирате, вие ще консумирате и разни други неща, например във вейповете има токсини, които се отделят при изгарянето, в цигарите е същата работа, снушките, като цяло всички видове прием на никотин, ще ви напълнат вените с токсини. Но това, кое е най-малко вредния прием на никотин, ще стигнем след малко. Да отидем на вредите. Ще започнем от най-вредното, тъй като силно засяга 50% от населението. Както казах, консумацията на никотин вреди на кръвопотока. Освен за мозъка и органите, кръвопотока е важен и за унави работа. С две думи, никотина ще повлияе лошо на обиколката на унави работа. Вреда, която някой от нас не могат да си позволят. След като покрихме най-важното, отиваме на другите минимални вреди от никотина. Не мисля, че има смисъл да казвам, че причинява рак. Има между 4 и 7 хиляди токсина. Не мисля, че това някой го интересува. Как нашето тяло абсорбира никотина? Има няколко метода. Забравих как се казват, така че ще ви ги обясна по-селски. Мога си наврете тютюнево листо в носа и ще абсорбирате никотина по този начин от рецепторите в носа си. С този метод на консумация се абсорбирате никотина по-бавно. Редом с него по-бавен метод за абсорбация на самия никотин е някакво палче, където се слага дали на ръката, дали на крака и никотина се абсорбира от тялото ви, то там е специално. Това нещо не е популярно в България, няма да го споменавам, но е начин, по който вие да се откажете от никотина. Снуски и дъвки. Това е втория по бързина метод да усвоите никотина. Усвоява се от рецепторите в устата ви. Това не знам как точно да го споделя като информация, но може да го абсорбирате и през още една от дупките си. По принцип оттам тялото изхвърля отпадъците, но по това, което разбрах от подкаста, може да абсорбирате никотин и оттам. Вейпове и цигари. Две от може би най-честите неща, които студентите налапват. Най-вероятно почнали още даже от училище, нали там да се правят на готини. Не знам защо готините в училище пушат, аз това нещо не го възприемам, но както и да е. Тъй като това са най-честите методи на консумация на никотин, бизнеси за милиарди, може би трилиони, кой от тях е по-малко вреден? Вейповете се наложиха в последно време сякаш като нещо по-безвредно. И да, вейповете може би имат по-малко токсини. Вдишвате по-малко гадни неща. Обаче те са доста по-силно пристрастяващи. Преди да разберете защо, си направя мазната реклама на протеините на Proof. Тъкмо пуснаха новите вкусове. Аз съм си отворил този с лешник и шоколад. Този с лешник и шоколад се превърна в любимия ми протеин, наистина. Гледах ревюта на Георги и той мисля, че каза, че ябълковия пай му е харесал най-много. И сложи този на последно място от новите, обаче аз съм фен на това нещо. То просто е брутално. Не ме разбирайте погрешно, и той е готин. Не съм опитал само този с карамел. По принцип нямаше да го отварям. Но е добър, различен е. Ама този с лечници му давам 11 от 10. Тук ще дам 8, тук ще дам 9. Proof са българска марка хранителни добавки, ако искате да ги пробвате, стараят се всички продукти да бъдат качествени, направени с качествена суровина. Ще разберете, ако ги тествате редом с някоя друга марка. Така че ако искате да влезнете във форма, посетете сайта на Proof и с промокод VES10 ще получите 10% отстъпка. Защо вейповете са по-пристрастяващи от цигарите? Преди да приемете никотин, допамина ви е в тази точка. Ако вие пропушите или приемете снуска, той ще се дигне ето така и ще падне. Като полуживота на никотина
час-два. Се почувствате много добре, фокусирани, готови да работите. Много бизнесмени използват никотинови дъвки, за да могат да са по-фокусирани, когато правят сделките си. Аз обаче се съмнявам повечето от вас да имат нужда да консумират никотин и да въртат бизнес за милиони. Така че не мисля, че ако работите в нон-стоп, Lidl, Billa, Kaufland или като цяло 99% от другите работи, ще ви е нужно да консумирате каквато и да е форма на никотин. Така че двойкаджиите, които пропушват никотин през междучасията в Даскало, не мисля, че ще стигнете до Харвард. Няма да ви е нужен този фокус. Отиваме на други минимални странични ефекти. Ако си слагате снуски в устата, шанса да получите рак някъде там вътре се увеличава 50 пъти. Но кога е най-вредно да пушите? Най-вредно е да пушите преди да сте се развили напълно. Никотина вреди на развитието на мозъка. Така че това да пушите като тинейджери е много, много лошо. Може би и затова населението ни опростява. Ще дава в някакви количества, той ви помага на концентрацията, на фокуса. Ако го пушите всекидневно, дългосрочен план ще ви навреди на концентрацията и на фокуса. Спрете вейпчетата, е по-трудно от цигарите. Защото при тях, когато пропушите вейпчето, това мога да ви го кажа от личен опит. Аз на втората дръпка от вейпчето съм шах и мат. Никотина веднага влиза в системата. Може да го приемете това като все едно вейпа е тремболон. Много силно нещо. А цигарата е просто обикновена стромба. Вейпа ще ви дигне бързо нивата на никотин до небето и после те бързо ще спаднат в кофата. Цигарата ще ви ги вдигне и те ще паднат така. Ще паднат по-постепенно. Същото важи и за наргилетата, тъй като те са подобни на вейповете. И да, вейповете са по-малко вредни от цигарите като цяло, но едно с две острията. Имайте предвид, компаниите за вейпове правят трилиони. Точно заради това, че когато започнете, не спирате. Купувате пак и пак и пак. Нека разкажа малко от моя опит с вейпчетата. Какво чувства един непушач, когато пропуши? Имайте предвид, аз не съм пристрастен към никотин, нито пък ще се пристраста. Преди да си направя добре проучването за никотин, когато консумирам нещо, проучвам за това нещо, което консумирам. Веднага открих, че ако просто вдишвам дима в устата си и го издишвам, но не гълтам самия дим в дробовете, не ме хваща се особено. Не ми се замайваше главата и си мислих, че аз ако не го вдишвам с дробовете, няма да има абсолютно никакви негативи. Разбира се, не знаех, че от устната кокина също се абсорбира. Та правих си аз така цяла седмица с вейпчето, сутрин, обед, вечер е така, да си дима в стаята, не за друго. И на следващия ден, като реших да не го взимам, цял ден имах много гадно главоболие. И после разбрах, че никотина се абсорбира и от устата. Та аз имам силна воля и го спрях, по-скоро се отвратих, че ме боля цял ден главата. Но повечето хора не са като мен. Мога да ми погледнете коментарите, хейтят ме, ама не ми пука особено. Така че аз съм от процента хора, които дори да се пристрастат към нещо, ще го спрат. Същото е и с химията. И хубавото е, че ако пуша през определен период от време, демек само когато се събирам с приятели, аз нямам особено много приятели, организмът ми е свеж, когато дръпна никотин, той ме удря. И получавам това усещане на допамин и цялото това нещо от малка доза. Докато пристрастените ученици, студенти, възрастни изпушат една кутия цигари на ден и им няма нищо. Аз лично не съм усетил никотина да ми влияе по какъвто и да е начин на глада. Може би наистина нямам желанието да дъвча храна, но не се чувствам по-малко гладен, не ям по-малко. Така че за тези от вас, които искат да го спрат, критичната точка е първата седмица, защото ще го мислите. И наистина и аз някога го мисля. Колкото до дъвките и снущетата. Доколкото разбрах, снущетата са по-вредни отколкото дъвките. И както има терапия за тестостерон, нали, в аптеките продават тестостерон, който да се инжектирате ако сте мъж и топките ви не работят, така и може да направите терапия с никотин. Защото когато го спирате, най-вероятно за повечето от вас няма да е най-добрата идея да го спрат внезапно, защото се чувстват много зле и няма да издържат. И най-вероятно ще бъде по-добре да преминете от цигари към дъвки. Не би ви препоръчал снущчета обаче, тъй като те са много силни и имат голямо количество никотин. Варианта да го спрете е като го намаляте постепенно, а снущчетата в повечето случаи май ще ви дадат повече никотин, отколкото цигарите. Има също и някои добавки, които могат да ви дадат фокуса, който ви дава и никотина. Не чак до такава степен, но например Alpha GPC, добавка, която е чесън на капсули, по някаква причина и тя ви дава фокус. Имайте предвид, ако пушите по кутия цигари на ден, в продължение на няколко години най-вероятно ще отнемете около 14 години от живота си. Така че се замислете, дали тези 14 години ви трябват или не. Сега ако сте прости и не ви трябва много развит мозък. И по принцип това, което аз съм забелязал. Пушачите са тези, които или са доста успешни бизнесмени и пропушват просто защото
от стрес, дали в работа, дали в живота, както и по-простичката част от населението, които го правят, за да бъдат модерни. Например, аз ако записвам това видео на пушен, може би щеше да ми отнеме 4-5 минути по-малко да го запиша, тъй като щях да бъда по-фокусиран. Така че като един бизнесмен, може би за мене има някаква полза да дръпна 2-3 пъти от едно вейпче. Но не всеки има YouTube канал. Повечето от вас не ги гледат по 10 хиляди човека плюс. Ама в моят случай това видео ще го гледат поне 10 хиляди човека в дългосрочен план. Забравих да спомена и, че няма пушаци, които да са маратонци, линтьори или тем подобни. Така че никотина и особено пушенето влияе лошо на дробовете. Влошава ви до огромна степен кардиото. И тъй като влияе на много части от мозъка, като на пушенето и никотина биха могли да ви повлияят на плодородието, независимо дали сте мъж или жена. И особено ако сте бременна и пушите, шансът това дете да се роди като мене е доста голям. Така че внимавайте, защото после ще ви излага в интернет и телевизията. Мисля, че покрих всичко, малко разбъркано го давах. Наистина почерка ми е отвратителен. Купете си нещо и от Above the Rest. Те са българска марка за спортно облекло, наистина качествени дрехи, здрави са, съхнат бързо. Виждате ме постоянно по клиповете с тях, така че наистина съм доста доволен. Сайта има доста голям избор в момента на тениски, на екипи. Може да проверите и промокод VS10 важи и там. Благодаря ви, че гледахте.